Академик Атанасов, защо стопанството на фамилия Цекови е отличен пример? Мисля, че се намирам едно от райските кътчета на България и съм толкова доволен, че бях поканен, защото всичко съм си представил, ама Ботевградско овощна градина, ябълка, 2000 декара, това не. И сега виждам колко България е с нейните неограничени възможности. Където каквото казват, намериш, можеш да посадиш и да стане. Така че, кое го е накарало да направи тук градината, и той не можа да ми отговори на този въпрос, Цеко старше, но повярвал е на интуицията си и на природата, на почвата, на климата, и вече 20 години той доказва, че това действително овощарството намира едва ли не своята най-добра, една от най-добрата почва в България. В унисон с тракийската низина. Така че аз просто се радвам, че виждам това с очите си. Не го вярвам, но се радвам, че го виждам и че е вярно, и че е станало, че е действителност и че това може да бъде действително един отличен пример за всички предприемачи, имащи намерение да започнат нещо в овощарския бизнес. Така че овощарство би могло действително да се превърне. И това, което аз с години вече, може би повече от 10 години, ползвам рецептата лъжичка чая на ябълков оцет с лъжичка мед, което действа профилактично за здравето на човека. Внася един допълнителен баланс в хранителната система и по този начин в имунната система. Тук го видя с очите си, защото са направили едно малко узо, нали, което, вярвайте ми, това трябва да намери час по приложение. На 100 човека, на 90 да помогне, аз съм убеден, че помогне, защото това е природна. А тук е биологично, т.е. максимално се е доближило до природата и това ще внесе един допълнителен баланс в човешкия организъм. Така че ако в комбинация той ме послуша или гледа това предаване, намери биологичен мед тук в съседство, което няма да бъде трудно, понеже регионът е абсолютно биологичен, то би могло той да направи и да мисли за собствени рецепти, да разшири спектъра от портфолио на продукти, които заслужава. Еликсири. Еликсири, точно така. Български нови еликсири, които Запада хабер се няма от това, че може да ги има на този свят. Тъй, че възможностите тук са големи, говорейки за какво е това стопанство, дава една база за много мисъл и за науката, която трябва действително ние да се замислим по-сериозно. Защото виждам, че начинът, по който е организирано стопанството, то е изпреварило в много отношения научното мислене и научното развитие. И ние трябва по-често да посещаваме такива стопанства и да се учим, за да може да надрастваме и да помагаме на такива хора, като Цеков и всички останали, които са добри, отлични примери, не добри, а отлични примери за България. Каква е връзката с българския геном? Защото това беше темата, заради която вие бяхте поканен. Да, наистина. Генома във връзката е, че за сетен път показва, че имаме тези примери, но те не се показват. Те трябва да бъдат този пример, който Цеков е съумял тук на место да се твори. И той е готов да помогне на всекиго, за да се мултиплицира. Не първо да се размножи, да се разпространи и второ да помогне и на други българи, които... А в този смисъл аз го намирам добрия, отличната част от генома на българина, че той излиза от егоизма, той излиза от обикновеното си амплуа и да покажем, че ни българите имаме и е скрит потенциал, който може би условията, в които живеем, не му позволява да излезе и да започне да функционира тази част от генома, която действително носи положителната, с огромен потенциал човешки дарености.
Така че това е добрият пример на човешкия български геном. Лицето на това стопанство. Защо на българската трапеза е добре да има българска храна и български продукт? Ето, това е може би най-хубавият въпрос. Това преди малко споменах, че ние сме свързани волю или неволю с невидимия свят, наречен микробиом, с който ние живеем. Както почвата е едно живо същество, там са корените на растенията, те взаимодействат по някакъв начин, било като приятели и неприятели. И именно нашата част е да започнем да подобряваме този баланс в почвата, не чрез синтетиката, защото синтетиката нарушава този баланс или потискам голяма част от тези микроорганизми, било то вредни или полезни, но нарушен веднъж този баланс, растенията не са вече тези, които получават нужното от почвата като хранителни вещества, като енергия. В крайна сметка това се пренася върху тези, които консумират растенията. В крайна сметка идва при нас. Така че ако имаме добра почва, т.е. балансирана с микробиома, това означава добри растения, балансирани, пълноценни. Това означава пълноценни за човека с добро здраве и дълголетие. Ето това е накратко казано по веригата. Освен всичко, голяма част от тези микроорганизми се принасят и достигат до до нашата вътрешност и до нашата външност, кожата, и те влияят по един или друг начин. Така че и директно, и индиректно микробиома е с нас. И колкото по-съумеем да направим този микробиом приятел, толкова по-добре ще живеем в приятелски, симбиотични, както ние наричаме отношения. Това означава, че ние един друг ще си помагаме, защото той микробиома ще ни помогне или ще ни навреди, в зависимост от това как се отнасяме ние към него. Тоест как ще живеем, как ще се храним и така нататък. Така че този процес и то колкото повече навлизаме, нека и това да кажа, толкова повече разбираме, че той определя действително наш. Той определя, примерно, болестното състояние на човека. Те са хиляди болести. И сега се оказва, че дори и мозъка, дори и Алцхаймер и Паркинсон, мозъчните заболявания са до голяма степен свързани с сигналите, които излизат в червата на човека, там където се осъществява най-тясното взаимодействие между човешките клетки, човешкия геном и микробиалния геном, който е много по-голям по размер, отколкото нашия, т.е. стократно по-голям, ако се изчисли в чисто математически план. И това означава, че ние можем да намерим точно чрез тези взаимодействия да намерим и начина, по който ние ще започнем да елиминираме и болестното състояние предварително, т.е. както го наричаме профилактично. Тук потенциалът е голям и това, че България като даденост притежава този потенциал, трябва да бъде използван, за да може българин да върне отново легендата за столетника. Па и защо не да го надмине? Да не го надмине. Така че аз съм абсолютен оптимист, че ако впрегнем този потенциал на българите, лично аз съм изпратил на 500 човека, от които 50 продължават да работят в момента и да са водещи и помагат за развитието на развитите страни. Но не са виновни, само те, този процес е двустранен. Трябва да се обърнем повече един друг внимание, да се намерим и да се използваме рационално.